помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Това, което се падна на живия, се впада ли с вашите желания? Честно казано, предпочитахме Ботев Пловдив, тъй като е един отбор, който, знаете, пловдивския футбол с по-технични футболисти, с футболисти, които, примерно, по-лесно може да надиграеш като домакин. Според вас, какви са шансовете Калиакра да играе финал при този жреби? Шансовете, защото сме стигнали полуфинал, шансовете са еднакви, 50-50. Дава ли предимство домакинството? Предимство до толкова, доколкото е домаче с Черно море, бих казал, че не дава огромно домакинство, тъй като разстоянието е много близко между двата града, но все пак собственият терен си е собствен терен. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.